От книгата на Петър Дънов "Прави така всеки ден". Постижения. Каква трябва да бъде първата ви мисъл, като станете? Кажете: Благослови, Господи, душата ми. Благодаря ти, че съм станал днес да свърша работата си както трябва и да мога да израсна толкова, колкото трябва. Мислите ли да правите нещо, не говорете много, само кажете: Господи, ела ми на помощ. Искате ли да постигнете нещо, кажете: Господи, Ти, който си направил и създал цялата Вселена, дай ми възможност да проявя Твоята сила, да създам и аз нещо, с което да Те прославя. Ако те настигне мисълта, че това, към което се стремиш, е невъзможно да се постигне, изговори следните думи: За мен е невъзможно, но за Бога в мен е възможно. Всичко мога чрез Христа, който ме оживява. Веднъж настигнах една сестра, която носеше тежка стомана от чешмичката при Диана Бат. Тя често спираше да си почива и й казах: Има начин, по който стоманата ще ти стане лека. Кажи си: Господ и аз носим тази стомана. Това се отнася и за всяка друга работа, която вършиш, щом си кажеш: Господ и аз ще го направим. Тогава ще успееш. Ученикът на новото всякога казва: мога. Кажеш ли не мога, ти обезсилваш Бога в себе си. Като кажеш мога, ти му даваш сила да се прояви. Всичко, което е добро, мога да приема. Всичко, което е добро, мога да приложа. Всичко мога да направя чрез живия Господ на любовта. Аз живея в Бога и с Неговата мъдрост всичко мога да постигна. С Бога всичко мога. Като дойдеш до известно противоречие, кажи си: Господи, дай ми от Твоята мъдрост и светлина, от Твоята любов и топлина, да продължа живота си, да свърша работата, която си ми определил. Бог е вложил всичко в моята душа. Аз искам да се изпълни волята Божия, да се изпълни Божият план, който Бог е намислил за мене. Да бъде волята Божия. Аз ще работя да стане, както Бог е наредил. Казвайте си тази формула няколко пъти на ден, сутрин, обед и вечер. Продължавайте да си казвате тази формула най-малко 3 месеца наред. После 6 месеца, после 9 месеца, 1 година, 2 години, 3 години, 5 години, 10 години, до 20 години. И след това ще видите какви постижения ще имате, какви разбирания, какви богатства ще се открият пред вас. Ти ще бъдеш силен и мощен и в сила да помагаш и на себе си, и на окръжаващите. Аз ще изпълня волята Божия, ако ще и целият свят да ме тъпче. Аз зная, че никоя сила не е в състояние да отнеме от мене това, което Бог ми е дал. Когато отиваш да молиш Бога за нещо, ще кажеш: Господи, аз те моля да ми помогнеш. Кажеш ли така, ще бъде. Няма защо да говориш на Господа надълго и широко. С 3 думи ще му кажеш искането. Господи, бъди милостив към мене. Аз ще изпълня Твоята воля. Кажеш ли така, каквото искаш ще ти се даде. Мъдрост ли искаш, сила ли искаш, знание ли искаш, всичко ще имаш. Никой не може да свърши една работа, докато уповава само на себе си. Когато работиш, кажи: Господи, помогни ми да свърша работата си, както Ти разбираш. Вдъхновение, вдъхновение, вдъхновение. С тази дума се успява във всяка работа. Поставят се пръстите на дясната ръка върху хълмовете в основата на пръстите на лявата ръка. Ръцете се издигат перпендикулярно нагоре, като се произнася формулата. Свързвам се с всички напреднали същества от ангелската иерархия и ги моля да ми помагат и да ми съдействат в живота. 3 пъти се издигат ръцете и се произнася формулата. Същото се повтаря и като поставим пръстите на лявата ръка
върху хълмовете на дясната. Преди започване на всяка работа, моля те, Господи, изпрати Твоята милост и благословение и ги придружавай с Твоята помощ. Нека всяка наша работа да започне и свърши благоугодно за Тебе. Работата, която започнете, ще има резултат, ако се върши в името на Бога. В Негово име ще започнем и ще свършим определената работа. За това се изисква вътрешна чистота и искреност. Започнете с закона на свободата. Всичко да решавате по закона на свободата и каквото започнете да го свършите. Нека всеки да каже в себе си, без страх и тъмнина, с любов и светлина: Господи, както работят разумните същества на небето, така искам и аз да работя на земята. Господи, помогни ми в работата, да покажа на хората, че с Тебе ще постигнат повече, отколкото ако очакват на себе си. Колкото и да е трудна тази работа, аз ще я свърша с Бога и с Духа, който ме ръководи. На онзи, който върви по Божия закон, всичко му съдейства с добро. Господи Боже, на силата и славата, Ти си всемилостив, всевластен и всемогъщ. В Твоите ръце предавам делото си. Никога не мисли за погрешките на другите, ако искаш да се облагородиш. Никога не отлагай, никога не изоставяй започнатото. Не имайте лошо мнение за себе си. Кажи: мога да направя това, способен съм. Кажи в себе си: ще работя с любов, за да стана човек. Не мислете кога ще се реализират желанията ви. В мен са вложени дарби и способности, дадени са ми условия. Сега не ми остава нищо друго, освен да работя, да раста и да се развивам. Не допускайте никакво съмнение в душата си. Прилагайте мисълта си, за да постигнете своите желания. Мисълта е божественият свят в човека. В божествения свят нещата стават моментално. Вярвайте, че още днес можете да реализирате своите идеи, да станете учени, силни, здрави, способни хора. Чуете ли божественият глас? Тръгнете след него още днес. Добре е човек да има поне един златен пръстен с скъпоценен камък и всяка сутрин да го туря последователно на всичките си пръсти и да си казва: искам да дам ход на божественото в мен, да бъда благороден, да бъда справедлив, да бъда музикален, със стремеж към красивото и да се отнасям добре с хората. Голяма сила се крие в скъпоценните камъни. Станеш рано сутринта, започни да работиш и кажи: Йеова Ире. Това значи: Господ ще промисли. Не забравяйте да харесате, споделите или просто коментирате видеото. Благодаря за вниманието.